Конкурс за плакат на тема Да говорим открито за последствията от тютюна организира Министерството на здравеопазването в партньорство с Българския червен кръст. Инициативата се организира по повод 31 май, световният ден без тютюн, и е стъпка за постигане на поставената цел ефективни превантивни дейности насочени към младите хора и то предимно в интернет пространството. Проектите за плакати трябва да бъдат изпратени в електронен формат, а крайният срок за участие е 30 август. Резултатите от конкурса ще бъдат обявени през месец септември на страницата на Министерството на здравеопазването и партньорите в интернет. За най-добрите са предвидени и парични награди.